Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техният сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Между другото, дупка. Тежки хапчуна. Хвърчат кебабчета и кюфтета навсякъде. Това сигурно е трипериони. О, шит, пак ли падна? Защо падаш през 5 секунди? Снежна топка из теб! Пляс! Това беше тежко пребиване. Обувката ми влезе в носа. Не! Назад! Назад! Не! За втори път! Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Айст! Отново сме тук, в нашата гадна палатка, където е минус 4 градуса и още 1000 скамази се случват навън. Да! Това сме седнали тук на този кош и сме на път да минаваме всичко от начало. Колко обещаващо звучи това, а? Добре, нека излезем от палатката, защото мисля, че разбрах на къде трябва да вървим, за да намерим въпросната флерганя. Ето насам. Та, това нещо тук, дали ще успеем да го прескочим, има само един начин да разберем. Штоинг! И се приплеснахме тежко още от самото начало. Демет! Добре, щупихме ли нещо? Не, не сме щупили нищо. Ура! В такъв случай продължаваме смело напред. Да се огледаме дали има нещо скамазно тук наоколо. Така, не виждам нищо напред, нито зад нас. Което значи само едно нещо. Нека прескочим и тази скамазия тук. Штоинг! Е така. Между другото, ако скачаме върху сняг, е много по-малък шансът да се приплеснем и така на леда. Нека изровяме тази кутия, може би тя ще разреши всичките ни проблеми. Нека видим какво има тук. Та виждаме тежка соковица, която ще взема още от сега. Е така, штоинг! И да видим какво има в самия... А, нотиска, видите? What? Кое е нотиска, видите? Как не можеш да измъкнеш тази кутия от тук? Ле. Добре. Сега можем ли? О да, можем. Какво се крие тук? Штоинг! Имаме шоколадовица. Окей, имаме шоколадовица, нека вземем. Ето е и бок. И та гъстня, която ще оставим тук към момента, защото тя ни пълни инвентара и честно казвам не искаме това. Но, нека видим къде има други работи. Там от среща има две големи купчини, които представляват интерес за мен. Нека видим дали ще може да стигнем до там, примерно по някакъв начин. Е така, штоинг! Окей, успяхме да скочим, както си трябва. И всъщност, нека да хапнем шоколадовицата. Или пак... Не! Нека не я хабим все още, защото тя най-вероятно ще ни запълне футбаровицата, но ще я препълне по-скоро. И няма да изразходим ефективно. О, не искам да падам във водата. Само не във водата. Само няма да пажа водата, брат. No thanks reference. Добре, нека видим дали има нещо тук и така, штоинг, нещо подава ли се? Не виждам нищо, което да се подава. Окей, продължаваме напред, защото ще търсим тежки скамази. Тук, ехо, не, мамка, но няма никой тук. О, между другото, дупка. Намерихме дупка, което е подсказка, че може би тук някъде може да има троперионе. Някой, който е правил тая дупка и да се е щогнал някъде тук. Нека се опитаме да изровим примерно тази пряспа, да видим дали има някой тук. Може и да излезе нещо скамазно. Но така, като гледам, най-вероятно не. Шет! Добре, нека пробваме ето този край и ако не, ще отидем нататък. Да, мисля, че онази пряспа там, другия край, не сме проверявали. Първоначално ми се стора, че минахме покрай нея, но доколкото се спомням, всъщност не би трябвало да сме минали покрай нея. Окей, тук няма никой. Нека изоставим тази преспа и да се прехвърлим към следващата. Това е начинът да се прогресира в тази игра. Просто търсим дребните детайли в самата снеговица ето тук и ровим като ненормални. Тук има ли някой? Хело, няма никой. А може би ето тук? But nope! Окей. Щом няма никой тук, нека се... О, момент! Аха, ще да кажа, какъв е този съндък там, но да. Това е нашия съндък, който отворихме малко по-рано, не върху леда. Не успяхме да паднем. Найс! Добре, това тук... има ли някой? Но... Не, едва ли. Няма нищо, което да стърчи, така че съмнявам да има нещо там. Това нещо, което отворихме на онова островчета. Не! Фак! Тук вече стойнахме нещо, нали?
Очудващо не. Добре, нека издем шоколадовицата в момента. С малко соковица, за да може да си възвърнем така малко енергия. И ще продължим от тук надясно, защото доколкото си спомням, не сме експлорирали чак толкова насам. И сега видях, че тук има място, от което може да се скочи. Там между другото има нещо зелено. Не знам дали и вие го виждате, но там определено има нещо зелено. За да стигнем до него, предполагам, трябва да минем от тук, така, щото-то-то-то-тоинг. Да стигнем до там. Окей, нека скачаме. Оп, е така. И има ли някой тук? Тук няма никой. Оф, ето тази пряспа, примерно. Сериозно, и тук ли няма никой? Вау. Хм, това е интересно. О, но тук вече има нещо. Това сигурно е Трюперионе. Да, това определено е Трюперионе тук. Здравей, приятел. Оу, шит, какъв си син. Леле, ти приличаш на някой тъжък зомбакус. Но ще видим какво си ни оставил ти тук. Нека видим дали има нещо интересно. Тук между другото, не е много... Не може да бъде, най-после намерихме флеергъна. Не може да бъде. Тук има много неща. Наистина има много неща. Та, нека изхвърлям тази риба. И да изпием сока, може би. Ще изпием сока, защото тук има още един. А искам да се опитам да взема всичко по възможност. Като начало, флеергъна мисля, че е най-важното нещо тук, затова той ще ни е първия приоритет, е така штоинг. И тук имаме даже патрондаж за него. О, имаме медкит. Добре, нека вземем медкита. И да видим какво има вътре. Има тежки хапчула. Добре. Имаме 3 хапчула, имаме флеер гън. Найс. Гъста не мисля да я взимам още от сега, но ми се струва, че започва да се смрачава, което не е много добре. Не е никак добре, ако питате мен. Нека проверим колко тъмно става. Оу, шит. Добре, мисля след малко трябва да се отправим към нашата палатка, защото тук се смрачава изключително бързо. Нека всъщност да прегледаме този контейнер, но да не ставаме прекалено грид, защото може да стане штоинг. Айде! Изрови го! Може ли да го отворя в момента? Май не можем. О, не! Слънцето се скрива. Добре, нека вземем това тук. Това сандвич. И другата соковица и да се отправяме към къщи. Това нещо ще го... Окей, взех го! Просто не може да се сдържа. Нека ни какво има тук. Има газовица и още соковица. Добре, нека вземем другата соковица. И да се отправяме... Към вкъщи. Трябва ни штоинг. Защо не мога да бягам? О, защото съм кликнал, да. Има смисъл, нали? Вау, добре. И се преплеснахме за пореден път. Няма нищо счупено. Ура. От тук мисля, че трябваше да скочим и така. Пак ли падна? Защо падаш през 5 секунди? Толкова да е хлъзгав този лед. Вау. Добре, този път определено имаме някакъв штонг между другото. Да, определено. А не, вече може да бягаме. Окей, в такъв случай. Засили се, брат. Засили се, скачай. Сме на косъм, за малко да останем на тъмно за пореден път. Тогава ще има наистина много тежки последствия. Защото, като е един от предните пъти, най-вероятно щяхме да се цопнем вътре в водицата и да стане лошо. Та сега... Имаме пистолас, който не съм сигурен дали искам да нося себе си. По принцип зная, че в тази игра, когато имаме пистолет и чуем някакъв хеликоптер или видим кораб в далечината, т.е. ледоразбивач, може да го използваме и те би трябвало да дойдат към нас и да ни спасят. Лекарствата, това парецата му искам да го оставя тук, защото в момента не сме болни. Сока е нормален, сандвича също. Това може би ще ми трябва след малко, като излезам навън, да доекспорнем онова зеленото нещо. Но тогава, нека да поспим. А така да направим штоинг. Всъщност, what? Все още не мога да спя? Защо не мога да спя? Искам да спя? Искам да спя!
Ако излезем навън, може да видим, че вече е вечер. И не знам, сигурно минус 40 градуса. Обаче, когато вляза тук вътре, не ми дава да спя. Смотана игра. Ой, тук що забелязах, че самата флерня е тук. Има humidity, т.е. колкото по-влажна е тя, толкова по-малко ще свети, предполагам. Или нещо от сорта. Ха, това е интересно. Та в момента би трябвало да е идеално суха, което е nice. Може да използваме и най-после можем да спим. Ура! Дай нека видим какви зомбаци ще приплесваме в момента. Моля те, бъди нов кошмар. О, не! Отново сме тук с снежните топки. Окей. Мисля, че е време да приплесваме тежки зомбаци с гърмящите снежни топки. Дойде забавната част. Тето, приятел, там се качва. Нека направим така. Штоинг! Ако го оцелям... Не. Прекалено надалече хвърлях. Добре. Ела насам. Точно така. И сега целим. Е така. Штоинг! Не! Защо се движи толкова бързо? Окей, прекалено пред него. Стрелям. Ооо! Право десятката е така. Штоинг! И хвърчат чаркове навсякъде. Просто е така. Айде, една снежна топка е за теб. И вау! Валят части от трюпенионета и така. Тежко. Добре, ти ще бъдеш тежко приплеснат и ти. О, падна му точно в краката. Не! Айде, снежна топка за теб. Пляс! Но ме кефят как гърмят, просто това е най-яката игра ever. Само заради ето това. Той ще пробвам да го снайпираме и там отдалече. Е така, штоинг! Бум! Айде, топка е за теб. О не, падна леко в ляво. Почти го целихме. Още малко. Така, штоинг! Добре, откъде идват? О, той чарджа много бързо. Това не ми хареса, приятел, само не я чарджваш и така. Айде, време е да приплеснам и ето теб. И ето теб, е така, штоинг! Штоинг! Само штоинки се пръскват. Тежко праскериони има в момента. Хвърчат кебабчета и кюфтета навсякъде. Така, штрак. Ооо! Почвам да задобрявам на това нещо. Да ги снайпернам отдалече. Ето така. Ето така, дами и господа. Просто един плос е така. Штоинг! И се разхвърчат. Добре, нека те снайпераме малко по-далече теб. Ооо! Ето така! Това е най-яката игра ever. Штоинг! Дай, още малко! Чудесно! Мисля, че ги приплеснахме всички и палатката ни е на 100%. Това би трябвало да даде някакви екстра бонуси. О, да! Стрентовицата ни е възстановена напълно. И в момента чакаме да се съмне. През това време, между другото, може би ще е добре да половим малко рибериони. Ето тук така. Да ловим едно-две риберионета, докато стане светло навън. Май навън има тежка буря. Отново. Което не е много найс, но ще трябва да се справим и с нея, предполагам. И понякога съм стоял ето така 20 минути само и само за да ловя една риба в една такава игра. Да. О! Риберионе! Най-после. Ето я тая таранка. Штоинг! Нека я вземем и да я изчистим. Така, ела в моят инвентар. Риберионе. Сега е време да те почистим и да те сготвим. И след това излизаме навън да щойнаме всякакви скамази. О, не! Не исках да правя това! Какво е случая? Добре. Така, сега трябва да изчистим. Така, штрак. Вижте каква е оранжевата риба отвътре. Трябва да я сготвим много добре. Само че този път ще сготвим така на бърз огън. Штоинг. Ела тук. И се изпържи! Стани златна рибка. Така изглеждат най-хубавите най-златни рибки. Така, штоинг. И вече... А, не в нашия инвентар. Добре, нека направим така. Имаме дизинес. Защо имаме дизинес? Това не ми харесва. Може би защото сме жадни.
makes sense като цяло. Добре, нека изпием соковицата. Гълтей, гълтей, гълтей. Време е за другото сокче. Тоест, за другата половина от самия сок. И хубавото е, че малко по-нататък имахме още сокенионета, което е добре. Нека това го складираме тук, за всеки случай. Да хапнем ето този сандвич и да излеземе навън. Това сандвич, между другото, не знам защо, но почти не ме засити. Което е много странно. Не видях колко градуса е, но ще е хубаво сякаш да сложим очилата. Или в момента ги махнахме? Да, в момента ги сложихме. Окей, нека стоим с очила за всеки случай и да прегледаме какво има около нашата палатка. Няма нищо около нашата палатка, но ето тук имаше едно сок. Едно сок има тук. Едно малко сок, аз не го спа. Добре, ела. Тук при мен. Нека да имаше една тежка кутия, която беше полезна. Както и да е. Нека не се занимаваме с нея, ами да експлорнем малко повече. Флергановицата е в мен, което е добре. И това тук ще моля да го скоча. Моля ти се скочил. Успяхме да го скочим. Найс! Супер. В такъв случай продължаваме напред. Или всъщност ние бяхме тук. Аха, добре, в такъв случай, щом палатката ни е там, ние продължихме нататък ли? Общит, вече съм объркан. Между другото, не зная дали наистина е така, но ми се струва, че самите ледове се мърдат. Всяка вечер са на различно място. Което има смисъл да е така. О, лад, това беше тежко пребиване. Обувката ми влезе в носа. Стана тежък штоинг в момента. Нека видим дали има някой тук. Робил ли съм тук? Мисля, че не съм робил. Но там отсреща определено има нещо. Само че въпросът е дали ще успеем да прескочим това нещо. О, да. Естествено, че ще успеем. It's easy peasy lemon squeezy. Не знае къде остана само зеленото нещо и нашата палатка е там в далечината. Окей. Нека да извадим тази кутия тук. Надявам се вътре да има храна и вода. Това са нашите приоритети към момента. Да намерим храна и вода. И да не щупим нищо, разбира се. Което ще стане малко трудно. Сериозно, имаш само това тук вътре. Което е окей, имаме още една флерня. Не е чак толкова зле. Може да няма нищо. Та. Как прогресираме от тук насетне? Там далечината не виждам нищо към момента. Всъщност там се търчи нещо от тази пряспа. Но не виждам как ще може да стигнем до там. Мисля, че трябва да скочим на това нещо тук, после на другото. И нататък. Което е много, много риски. Искаме ли да опитаме да направим едно това? Знаете ли какво? Нека се опитаме. Не! Назад! Назад! Фак! Не! За втори път! Нали пише спис? Стендъп. Не. Марко! Имаме флерган! Не. Това беше най-скамазния рън до сега. Ле-ле-ле-ле. Разочарован съм. Наистина съм супер разочарован. Да, определено бях прекалено гриди преди малко. Стана тежък штоинг. Какъв е извода днес? Качайте по-малките парчета лед в студения мръзвит океан или река. До ден днешен не знам дали това е океан или река. Но дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Ice. Но ако този епизод ви е харесал, може да приплеснете лайк бутона, да му направите така штоинг, тежък штоинг и с вас ще се на следващия път за още много скамази. Чао!